Здравейте всички, които ме гледате. Аз съм Табел Чу и днес играем Shadow Fight. Този път не е Майнкрафт, ами Shadow Fight. Тъпа реклама. Малко кашлям, съжалявам, но... изчакайте. Какво стана? Къде беше? Тук. Не деца мъчени. Срещу това. Той е лесен. Аз го играя с нощи съм го изтеглил. Така че не съм напреднал много. Не съм задобрял. Къв си ти? Оп. Ей, така се лъжи човек. Кажи нещо. Кажи нещо. Да. Говори за следващия епизод на Майнкрафт, ако успеем да ти го изтеглим. Да. Защото нещо става. И Биби играе стара версия, не знаем защо. Но не може да се изтегли новата. И преди път, когато играх на Майнкрафт, не ми тръгва. Значи аз го натискам, искам да напред да отида, той отива назад. Майната. Значи, следващия епизод може и Биби да участва на Майнкрафт. Толпа само назад върви, бе. Мамо, прибих са. Ти мен няма да му биеш, разбираш ли? Разбираш ли? Не бе. Заби. Прави се. Добре, победихме. Вижте. И колко пари сега печелим? Не знам. 239, ето. Вижте. 239. После може да се сменим по Биби да играе, нали? Ако искаш. Ако помниш как се игра. Помня. Аз сега те гледам. Добре. Значи, като съм го изчел, само тия двамата са победил, сега съм едната аз. Глупачка. Още не съм играл срещу нея, сега ще ми е за първ път. Пръц! Мамале! Мале с... Деба, курвата ти, деба. Бе, не бе, каква си ти, бе? Ти си някаква неземна мама. Това е таз. Гледай, сега още един... Ето, казах. 8 монетки печела. Има малко монетки, ето ги 1421 и 11 такова. Че го забравя какво беше. Диамантчето. Да, така може. Сега ще направя едно нещо. Ще ги апгрейднем. Пак. И пак. Да. Сега. Започваме. Пак ще се бием срещу тази. Кукумявка. Тя не е кумявка, тя е тъпа просто. Сега ще... Мисля, че ще я победя. Но няма да стане. Първи рунд. Мале! От първия път е гати. Жената. Убива, аз ти казал. Убива! Дай. Бри. Болест. Жълта. Леко да ме не ударише. Мамо! Вземи половината кръв с един удар. Леко ме убише. Леко. Май, че малко боли. Та ще не пада кръвта.
Не знам. Трябва да си купа сигурно друго оръжие. Да. Онова. Она тояга. Да. Сега ще ви я покажа за която тояга имах преди. Аре, зареща. За тая тояга говорих. Ще си го апгрейд на това нещо пак. Не може. Не. Това го купа ли? Да. Не. Това... Нещо да го апгрейд. Да бе, нещо бе. Трябва да мина линкс, за да отключа тези неща. А па на това трябва да мина хермит. Това какво беше? Аха, да. Захватките. Спечелих едно нещо. Още две. Ами, нямам повече енергии, така че този епизод може да не е само на Shadow Fight, ами сега може да се преместим към Майнкрафт. Нали, Биби? Да. Защото не свърши енергито и... Аре, бе. Браво, сте. Миналия епизод казах, че... Казах, който иска да напише в коментарите да играе в сървър и някой беше написал. И аз тези два сървъра ще играя само в един, иначе ще се сложа и на двата IP в описанието. Да сте сигурни. Сега ще пробвам нещо. Ако не мога се премествам в другия. Добре, успях. Ето вижте. Отивам от пчела на пчела. И накрая е там. Калинка. Иди ли така ти опиш? Да. Чупи. След 30 секунди. Още 20. Ето вижте. Съжалявам, че малко кашлям, ама. Хубаво се направи. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 8. 2, 1. Давай. Накъде? Кога? Защо? Трябва да убираме честовете, нещо като Skywars, нали? Да. Ето виж. Взема малко от това, малко от това, малко от това, от това. До всичко по-малко. Ето. Не гледай камерата, не гледай телефон. Подлежа ще ти гледай твоя телефон, не моя. Еш, бе, запи. Еш, бре. Еш, Сега с... ега. Помощ. Жал. Но това не ми трябва. Не бе, аз каска си имам, бе. Сега си убираме малко бронзичка. Трябва ни гастурки. Там има още един чест. Вижте колко неща. Той има неща, ама няма гащи. Не бе, не трябва, сам бе, да пред всяка да падна. Се прибия. Добре. Като падна, какво? Знаеш колко ви? Така. Сега коя искаш? Колко минути е вече? 9. Ами добре, значи този клип не знае колко време ще бъде. 12 минути. Добре, значи още 3. Или бяха? Колко бяха? 3. Тома никой не играе тук, само да ви кажа. Да, само ти. Защото нали на хората ни е забавно. А който беше написал ония коментар да играем в сървър, ето. Оцелих. Така. Тук искам. Гащи, няма гащи. О, се направи. Някакъв маби. Значи имало хора, бре.
Защото бях горе. Или на мен просто така ми се А случи. няма ли, тук няма ли повече често? Мале, кой има трепе, бе, му се не види? Вики по някой път някой те трепе. О, Какво е това? някакви от тук цепат. Да, но са не ви мангалят. Някакви са се качили, тук и те веднага слезоха, като умра да не ги видят. Не гати. Имам още. Щом насам има черта и насам има черта, значи имам още. Ето. И тук още... Ма те са невидими, да му са невиди. Ай! Значи аз затова не съм говоря. Ми те пък как са ме видели да ми са невидими. Де ги знам па, Кибо. Некви си. Ара. Глупаци. Ят ли тази четичо по сега нещо? Да. Добре, сега ще играем друга игра. На къде беше? С това. Destroyer. Какво е това? Чакай да го видя. О, това нещо като Skyward. Това съм го играла, това е много забавно. Трябва да скачиш. Като на това взимаш от цегло малко и скачаш. Не скачаш и просто си правиш пътечки. Към другите неща. Да може Още да ги два, обеши. 11, 10, 9, 8, 7, Ма нали снимаш? 5, То телефона ми отишъл. 3, 2, Започва. 1, започва се. Обери честовете. Каквото ни трябва. Най-важното. Не, не такива бутуши, бе. Е така. Хоп! Скачай. Нападнах. Добре. Не знаех, че съм добър в скоковете. Какво стана, бре? Някой те кликна. Не. Ой, бре. Това направо цялата игра излезе. Съжда. Добре, тук стана малък фей. Значи, нарочно влязох и сега ще свърша епизода в сървъра. Защото вече стана 12 минути. Това беше всичко от мен. Абонирайте се, дайте пожелайте вот за клипа и Хубави хубави коментари, да. И хайде, чао!